Здравейте, аз съм Георги, 17 и ще ви кажа една малко тъжна. Няма да снимам следващата на седмица. Виждате, имаме много промени. Направих тези неща поради Мини на левел 4, елексир колектора на левел 2, на 3. Купих си гоблин. Влязох в ето от Тим. Ето, той е пичма попани Раши. Той е тима най-добрия на света, защото знаете ли какво дават ми всички герои, които поискам. Дори и ПК. ПК-то е ето това. Един ми даде това. Мисля, че не, той не са ми го дали. Да. Един искаш да ми даде това. Също искаш да ми дава дракон. Но не ми го даде, защото не се създава. Купих си тези неща. Кампай втори. И сега аз искам да си апгрейдна мините на левел 5. Кача. Да, готов апгрейд. Сега ще се правят няколко бача за да казвам, че няма смисъл. И да, това беше.